Дядо Коледа пристигна в Русе на карт. Той направи няколко кръгчета в центъра на града и привлече вниманието най-вече на децата. Причината дядо Коледа да смени шейната и елените с спортна машина не е липсата на сняг. Модерният старец се оказа любител на картинга. Децата обичат картингите, затова предпочете дядо Коледа тая година с картинг да дойде. Да разберат децата, че не само с шини могат да се забавляват, ами и с картинги. Дядо Коледа сподели, че ще се пусне и на картинг пистата, която от 2 месеца работи в един от търговските комплекси в Русе. За това време вече 30 бъдещи шампиони от Формула 1 са се обучили да управляват карт и са получили дипломи. Този спорт предоставя на децата една възможност да се научат да управляват един автомобил в бъдеще. Децата добиват един неповторим рефлекс, що се отнася до контрол, що се отнася до бърза реакция в рискови моменти. Ти опитвал ли си карт? Да, ходил съм няколко пъти, да. Много хубаво. Поне на мен ми хареса. В Академията за млади пилоти могат да тренират деца от най-малка възраст. Достатъчно е да достигат педалите, казват инструкторите.